Здравейте, аз съм Дарио и днес снимам клип в къщата на Николай Проданов, със самия Николай Проданов. Ето го, той в момента иска да играе една игра, което значи, че да не го прекъсваме. И аз обявявам днес война на ютубърите. Аз и Николай Проданов срещу Даля Петрова и Денката БГ. Абонирайте се за нас, за да ги надвим в ютубърската надпревара. И ако искате, и се абонирайте за нас, ако искате да видите и харесайте клипа и коментирайте, ако искате да видите как аз и Нико се ядеме къде кой повече лъжици ще успее да изяде. И губещия е който се откаже и който първи повърне. И това. И ако искате да видите също как аз и Нико се опитваме да стиснем лед със сос за 10 минути. 10 минути ти добре. Пак се пробвайте, пак ни харесайте клипа, аз и Нико сме това. И сега да пуснем епичната музика, защото това е краят на моя канал. Не, шегувам се, не е краят на моя канал. Чао!